Стига да, не сме се виждали от... Два месеца. О, май, остана в колата. Кое? Чакай малко. Айде, кажи да е баси. Ау, език. Дължиш ми 5 кинта. Ти па колко нужда ми даваш? Айде. Къде отиваме? За подарък къде е? Виж в жапката. Бялото пликче. What? Това за мен ли? Ако ти не го искаш, ще намеря на кого да го дам. Но и аз съм, че го искам. Хлеска трошка ходи от 100 години. Мале... Що е само да каже на тати? Що ми взе телефона? Имаш си нов. Много си зле. Що излязохме от София. Искам да ме върнеш при тати. Той поне... Виж, Тими. Тими, моля те, не се прави, че ме няма. Ти си по тая част. Добре, какво искаш? Искам да ме върнеш при тати. Какво? Казах, че искам да ме върнеш при тати. Ако може да си избира майка, нямаше да си избира теб. Искам на туалетна. Моля ви, звънете на полицията, тя се опита да ме влече. Ти ми престани вече, прекаляваш, извинявайте много. Да, ми затова не ми даваш да звъна на тата. Догоре ще ви помоля. Ти ми върни се! Ти ми веднага се върни!
Кажи нещо. Гаде ми се. Какво ти има от какво? От теб. Кафето. Отивам да изпуша една цигара. Отивам до туалетна, ти моля те, не прави глупости. Мамо? Заради мен ли си тръгна? Извинявайте, видяхте ли детето ми на къде отиде? Ехо! Заповядай. Ако няма да го ядеш, ще намеря на кой да го подаря. Мечтай си. Реших да замина и да зарежа семейството си. Нали те задушавахме? И искаше да се развиваш. Не ми беше лесно. Знаеш ли колко кураж се иска, за да заминеш така? А какво се иска, за да изоставиш детето си, а? Мислех, че ще е по-добре, ако го взема със себе си.
но разбирам, че така само мога да му навредя. Затова ти се обадих. Знам, че сега той води друг живот. Обаче, разбери ме, че аз също имам нужда от него. Само ти имаш нужда. Спри да се държиш така. Можех да си го взема и да разбереш, когато вече е прекалено късно. Тими, взимай си раницата и заминавай в колата. Няма, ама казах нещо. Казах ти, щом толкова искаш да си с него, се прибери в България. Той не е играчка да си го подмятаме. Нали разбираш, че имаме проблем? Аз имам проблем, ти нямаш проблем. Ти само трябва да си се качиш в колата и да си тръгнеш. Моля те. Кажи му, че не съм се отказала от него и че страшно много го обичам.